Виж обаче там на дупката има образования такива като сталактити. Да. Но и брат му на Коци щеш да успее. Да. Нищо не си свива пръста. Той разбра ли за какво не дойде? Не. Щупен му единия пръст и не може да го свива. И му стърчи е така, като моя сега. Щеше да го мине. Това създава много или малко дискомфорт. Еми аз вчера... Дори да не го ползваш този пръст. Да, вчера си го таковах и гледай как се надуи такова и не мога да го свивам с тия трите пръста го такова. Не, той боли, да. Ама... с повече почивка. Нагоре, нагоре и по средата се отклонява наляво. Да. А по това? Генчо мина, трябва малко да си по-дълъг, за да минеш по него. Но може да го пробваш на следващия. Кое? По въжетата. Отстрани изглежда много готино. Ама аз повах миналия път и като се опъна от край до край не достигам. Иначе ще да е по-лесно. Не, бе, Нямаше да местим. нали А? аз минах първия път да. Ема с това, да, висиш на ръце. Има кал. Да, има кал. Гадничко. Ама какво да се прави? Такова е времето. Ти ако беха по-кучи, те ще да е много по-добре. Кое? Въженцата, защото сега като го месиш и не мога и на мен ми трудно, не мога да стигна долните. Така трябва с едната ръка да го придърпаш, другото да... Съдба. Не, то може да се спасява. Сигурно така се прави. Да бе, те нали си имат разни такова. Стандарти сигурно си има. Стандарти, да. Мраза го това мъж с мамка. Защо бе, гой Генчо? Не ми хареса. Ти си най-добре подготвен за него, с най-голем възкрач. Би трябвало да го харесваш. Другия какво хареса? По-готина. Няма спор. Мен той е по-интересно. Защото е по-малко измерителен.
Всъщност други има една много гадна част, дето това не минавам. С две такива. Да, де ти се оплита това. Едни метални, дето не ги. Там ти се и оплита Той тук е доста. осигуровката. Стяга на кръста и съм прекратен. Еми, трябваше да го накараш да ти го... Матка му се ела! Пак ли? Да? Пак ли викам? Да. Там ли достигна? Там просто се оплитат много гадно, се завъртат. Аз пъти го. Едва го минах. Всеки път. Почини преди да го тръгнеш това, че тук няма къде да се почива, аз съм още виса. За сега не чувствам така някакво умора сериозно, но... Но тук е много като си въгледката. Да, там е най-красиво. Хой! Геншо, чуваме те. Е, тук обръщаш и висиш малко. Така. Е, там повиси, закачи се и после прехвърляш насам. Не трябва да се закачи от други. Не, защото аз още не съм ти освободил насам. Тук е сериозно вися. Чакай, сега ще освобода място за почивка. Секунда само. Намерих място, не се притесняй.
Това ми се познава задните. Да, там е малко кофти. Не, единия. Успя ли? Не, успях, сега ще ги прехвърлих и сега трябва да изляза от тази дупка, така? Да, значи почини там, защото това е най-красивото място. Най-красивата гледка е там, където си и най-такова. И той има още малко тук. Излизаме нагоре вече. Давай, сядам. Нагоре, надолу, накрая, има пик. И накрая е гаден. Е много по-дълго. Така сега от тук нагоре трябва да става дупка ли излезе? Виж, отстрани. Perfect.